Здравей, YouTube! Аз съм Нита Ер, с мен е Iron Man 270 101. И днес направих портал и ще снимаме клипче в Ада. И той ще снима. Бедник, дай храна. Що бе, ей, що не си взе? Аз нямам много. И така ще почваме. Айде, колко да ти дам? Ай, вземай. Радвай се. Аз съм взел много каблестони. Кобалестони, да. Сега ще бием зон... не го би. Ти лут ли си? Я ще дадо зон прасета. Не гледай на страх. Ай, мръдни са сега. Ой, то мами! Какво правиш, Енедо? Умри дано! Чакай малко и че паднеш, както си зле. Че паднеш от... Как не можеш? Да, аз не мога. Така, айде сега да бъдем. Ей, там, не айде да бъдем и там. Ама внимавай, че ако паднеш... Със стрес наград. Поле, човек, аз ако падна, веднага лефтвам. Лавата? Кой ти отрепи се очиска към нас? Да, аз правя пътя. Бягай от тук, бе, не ще се боря в лавата без да искам. Да умреш да не. Аз ще взема и такви сгъбки мои да потрябват. За супка. Да супичка. Ревенчър. Така, сега къде ще ходим? Ари, тук някой ми направил път за мене. И за мене. Опа, чакай, че говори. Не и за тебе. Оле, да малко да падна. Ай, щупи го, бе, че няма. Ай, джумп. Админ джоб. Моли за малко да падна. Това се нарича бот. Аз ще взема от тоня. Аз ще взема от тоня сиянен камък. Сега не ме карате да хвърлям долу в басейна, знаеш какво? Да, аз ще падна и там, бе. Абе, да научи си малко. Голостон, вземи голостон. Много ясно. Нали заради това идвам. Какво? Сега тук да направим път. Чъмчи! Моли, чувствай плъска, тряска, пласка. Много тихо не можеш, да? Ам, чай го намаля малко. Щупи се на Колко FPS имаш? Аз съм 50. Защо не ми пише отдолу? Не да знам. Ще се бъгав. Аз имам 37 гласом. А Филесо? Кажи, бе. Не ти, бе. Здравко, а Филесо? Здравко! Където сме? Не, заради тебе трябва отново да снимам клипчето, човек!